Здравейте, показваме как се включва електронната игра. В комплекта има кабел, който е единия, отзад в първата букса. Чакаме. И в комплекта също има и захранваш кабел с зарядно. Той е във втората букса. След това взимаме преходника SCARF буксата на жълтото, който е допълнителен аксесуар. Продава се всеки едно левче или може от нас да си го закупите. Жълтото, червеното в червеното. Отгоре има бутон за да ще ползвате буксата за вход или за изход. Давате го за вход. SCARF включва се в телевизора в правоъгълната букса. Трудно ще се види най-вероятно така. Така. След това са джойстиците, другия е в комплекта. Но за пробата един е напълно достатъчен. Така. Това е. Включваме захранването в тока. Индикира червената лампичка, че свети. От настройките на телевизора идвате на източник и избирате SCARF. След това включвате играта и избирате коя игра. Примерно Супер Марио. Че с нощи пикста да набира и... Всичко работи, връщате се в миналото, когато семките века 25 стотинки. И казваме довиждане, аз продължавам с играта. Чао, чао!